Най-любимият епизод на Late Night Podcast. Здравейте, приятели на Стронка Шредец, с вас е Ян Гърков. И Атанас Велев. Влога продължава от миналия път. Вчера бяхме на парти. Спали сме 5 часа и сега отиваме да ядем нещо. 3-4 часа. Да, заради нас, защото тупаше килими и правеше пролетно почистване в стаята. Влизаме в ресторант. Това ще бъде изрязано. Останахме от мястото, защото нямаше омлети. Кой би предположил, че ще чакаме 30 минути и ще ни кажа, че няма яйца? А? Само заради ето момче. Ето. Главният програмист на компанията. Да, ето го. Аз съм Вики. Правим втори опит. Ще видим дали тук ще ни се получи да седнем и да се наедем като хората. Какво ще ядеш вънка? Бакуци. Наско, ти какво ще ядеш? Английска закуска. Ти какво ще ядеш? Ами, добре. Тя ще яде теб. Спокойно. Тя е тори с зиния и телесори. Тя ще яде от теб. Ама снимай със себе си. Малко не знам. Добре, вие какво ще ядете? Аз ще ям. Това ще е най-тъпия влог ever. Вие какво ще ядеш? Английска закуска. Ти какво ще ядеш? Не съм решила, може би омлет. Омлет. Омлет ще яде него. Омлет. Аре мен те ще яде. Ти ще ядеш него. Кое с яйца? Яйца. Ето и английската закуска. 3 яйца, 2 кебабчета, въпреки че е английска закуската, бекон, гъби. Тъй като хотела е чист нов, ние между другото сме първите, които се внасяме в хотела. И затова сега ще трябва да изям максимално количество храна, за да мога да издържа днес. Чуя си какво да каже. Малко палачинки с шоколад. Анто, влогвай малко. Инфлуенсни малко. Какво искаш да направя? Ви снимам. Влогни си нещо. А? Влогни си нещо. Това е най-готвен. Напред с твоята... Най-готвеният приятел на Стоян. Топченцето, манекенчето, водичките. Започни да правиш нов клип. Що? Дай на Бад Владо да разкаже историята. Вчера бяхме на заведение тук по Южното Черноморие и господин Стронкен Шредер под званието Стоян. Значи, разказали историята за колата. Давай. Няма филесорист. Вчера момчето свършва кола и неговите верни фенове видяха това. Не беше възприето добре, се наложи да му дръпнем колата. Малко стил Роналдо, както по таковата взима водата. Да не съм чест. Стоян трябва. Е, там стои трябва да си на ръчка. Ще моля се направо, бе. Много шумит. Току-що приключихме храненето и отиваме към Лидъл, за да си купим. Какво ще си купуваме? Скир. Скирче. Ето го Наско. С новата си чантичка. Нова мода. Кога реши да си я купиш? Ми е милата седмица. Веднага като я видя и се влюби в нея, нали? Не, аз харесвам розово, в принцип. За прекъсването, хора, но имам една много-много голяма молба към вас. Ако някога съм успял да ви разсмея по някакъв начин или пък сте научили нещо ново, което сте приложили във вашето ежедневие и то ви е помогнало, ще ви помоля да отидете в описанието под това видео и да харесате новият ми канал Ян Гърков. От сега нататък всички влогове, подобни влогове, които ще правя, ще бъдат качвани в каналът Ян Гърков.
А в този канал ще срещате само и единствено информативни видеа на тема фитнес. Също така ще виждате тренировъчни кадри заедно с мен и Борката. Така че хора, много ви се моля, отидете, абонирайте се за новият ми канал. В началото наистина е доста трудно, когато нямаш абсолютно никакви последователи. Първите няколко месеца са наистина доста трудни. И наистина ще съм супер благодарен за вашата помощ, която ще направите с това да се абонирате и да натиснете камбанката, за да ви излизат всички нови видеа. Това беше от мен, хора. Пожелавам ви приятно доглеждане на този влог. Отвори го! Отвори го! Да! Тина, това е правилно разно, нали? Че всички сте тук и че сте ми приятели, че се събрахме, че се изкараме добре. Така, хора, вече се прибираме с Наско от морето. Ето го, ето сме. Неделя е и тръгнахме малко по-рано, тъй като на другия ден имаме работа в понеделник. Но това не ни пречи в момента да спираме на абсолютно всяко нещо, което ни направи впечатление, за да се снимаме и да си направим деня по-интересен. Така че сега се снимахме ето на това поле. Не знам дали се вижда. Сигурно ще остана някъде снимка ето като видите. И сега продължаваме да търсим интересни неща и да се снимаме. Така, в момента сме спряли ето там колата, за да се снимаме под табелата просто. Това е. С Наско намер видяхме това стадо крави. И идваме да се снимаме. Преди това се снимахме на една табела за отпадъци. Ето я снимката. Това е идея, това да споменем. Да, естествено, че по моя идея. Крави нямам, няма ние се снимам по принцип. Кажи ми кой друг мога да измисли цялото това нещо. Ело. Няма, може ли да го снимам само? Да се снимаме! Ето ги кравичките. Така, вече се намираме в Пловдив. Какво ще ядем, бе? Ще ядем ли нещо? Ми, някакво филенце ще намерим. Търсим филенца за нас, защото тия мускули искат подхранване. Да, аз не мога да живея без месо. Да. Наско, ако не изяде 200 грама протеин, не му е успешен деня. Да. Както повечето хора знаят, аз съм живял тук 5-6 години. И Наско, кажи за Пловдив. На мен любимия град за отпускане. Има някакъв много чил вайб. Къде в София го няма по принцип това? Има го на места, а тук целият град си някакси уютна атмосфера има. Вървиш човек по центъра и буквално... Да, усещаш пак. Си почиваш такъв, в смисъл. Ядеш си сладолет. Сега ще вземем по един сладолет и едно... Трето кафе май ще ни стане, бро. Ние, с по един литър кола. Предрусахме с кола, да. Стегнахме се от колата. Тук са сложили Виенско. Разбира се, ние сме тук, за да се снимаме. Даре да се повозим. Да се хванем за ръце. Си вземем едно сладолече насе. Е така от тука, примерно, някакси. Мога ме снимаш. Ето и снимката. Току-що си свърших тренировката по бокс и отивам към Мол Парадайз, тъй като Венци Вената предизвика мен и Георги Шишков на дуел, в който ще премерим сили на крушата. Така че след тренировка трябва да ям нещо, така че сега търся някъде в този квартал някакво място, за да хапна. Ще пия и едно кафе, тъй като дори не съм и пил кафе. Тренировката беше рано сутринта в 9 часа. Вече е почти 11:30. В 12 имам среща, така че сега ще си вземем нещо първо. Така, хора, ще ям бурито. Ето това място. Реших да разнообразя малко. И една кола в ПВЦ, защото след това ще искам да си купя едно кафе, а аз обичам да пия кафето си с кола Zero. Това е най-якото нещо. Така, хора, преместих се сега в сладкарница Неделя, за да си купя едно кафе заедно с една вода. Ще гледам по препоръка на Стан. Стан, здрасти! По препоръка на Стан ще гледам Ричард Купър. Ето така му се казва канала Entrepreneurs in Cars. Намерете го, аз го гледам вече от няколко дни и наистина темите, които разисква в неговият канал, са доста интересни.
говори за взаимоотношенията между мъжете и жените, а също така говори за това как трябва да се следва на целите, говори за предприемачество и доста интересни теми като цяло, които ще са ви интересни хора, щом ме гледате мен. Така че отидете, изгледайте му нещата и научете нещо ново. И да, чакаме лузерите да дойдат, за да ги победим. Ето ни, момчета, готови ли сте да паднат? Искам да ви чуя. Ето този младеж ни предизвика на крушата. И сега ще го бием с господин Янгър. Един боксер, един бодибилдер и един геймър. Аз предлагам, всеки по три удара събираме общия резултат. Добре, айде. И добре, падналия. Трябва да се разберем кой какво печели. Който победи, другите два му го черпат. Ще им дадем нещо. Който победи, другите два му го черпат. Ма какво ще го черпат, не знам. Ядане, проститутка. Значи, разбрахме се, всеки има по три удара. Събираме трите удара и който събере най-много точки е победител. Миналия път не видяхте най-доброто от мен. Днес на решено 677, да? Човек сега в момента да изпил да спам. 779. Боксера. Гей, ти мен ли ма бива, човек? Колко е? 597. Как така е удръш? Някакъв пиниси на бар. Първите удари аз съм на второ място, Вената на първо, Георги на трето. Ако пиниси на бър, това ми няма. Ей, добре, ще се едва, ще мога го кача. Аз съм сега. Това беше много ниско после. 593. Нямам сила. Какво става? Това не ми удобно. Това, което правя, аз е от тук и се завърта. Кука. Това не се удря. Това направо го държи от клипа, да знаеш. Направо бе, дей! Не! За публиката, защото ти чакай победи. Кога държиш по-слово, ще дам 20 лева. Гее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 ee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